Днес ще ви покажа моята любима рецепта за свински вратни пържоли. Ще ги мариноваме така, че да са крехки, сочни и перфектно подсолени. Да започваме. За 8 пържоли ще ползваме 4 глави лук, които почистваме, разделяме на две части през корена и после нарязваме на груби шайби. Ако месото ви не е предварително нарязано, го оставете във фризера за поне 30-40 минути. Месото ни трябва да е много стегнато, но не и напълно замръзнало. Искаме общо 8 пържоли, което в моя случай прави пържолите 2-2,5 см. С колкото по-малко прореза успеете да отделите пържолата, толкова по-гладка ще е повърхността й и толкова по-добре ще изглежда. За моя начин на мариноване на пържолите ще трябва да ги стеним. Няма нищо твърде екстремно, просто натискаме пържолите с ръце. Количеството сол за маринадата зависи от количеството месо. Аз използвам между 1 и 1,5% сол спрямо теглото на месото. То беше 3 кг, а измерената сол тук е 40 г. В купа смесвам месото и солта, така че всяка пържола да е добре осолена и да не остане сол в купата. Подготвяме месото и нарязаният лук, както и голям здрав плик. В него поставям половината пържоли, като ги сплесквам допълнително. Използваме плик, защото ще мариноваме месото поне 8 часа. Искаме на средата на това време да може да обърнем плика наобратно, за да балансираме соковете на месото. Добавяме всичкия лук и останалите пържоли, както и дафинов лист. Маринованите в соковете от лука пържоли стават много по-крепки. Има два начина за осоляване на пържоли. Единият е точно преди готвене. Причината е, че солта издъпва влагата от месото и то може да стане сухо. Вторият и по-правилен начин е да осолим часове преди готвенето. Така месото има време обратно да абсорбира течностите, като освен че ще бъде сочно, то ще е осолено и вкусно дори във вътрешността си. Даже ще запази по-апетитна визия след готвене. Както вече споменах, пликът ни позволява да обърнем месото по средата на периода за мариноване и да разпределим издърпаните сокове равномерно между пържолите, но също така и да вакуумираме, което ще помогне допълнително. Аз искам да получа страхотен бульон, за това ще добавя и гъби, които са напълно опционални. Ще използвам 2 гъби портабела, на които премахвам пънчето и незнайно защо беля. Най-вероятно съм гледал твърде много TV готвачи. Също така ще използвам и няколко печурки. Почиствам основите на пънчетата им върху втора дъска и ги режа на сравнително големи парчета. В голяма глинена или чугунена тенджера нареждам пържолите от плика, като поставям по 3 пържоли наред, последвани от част от лука, части от гъбите и малко маща. Не забравяйте предварително да подготвите черен пипер, за да не се налага да правите същите еквилибристики като мен. Продължаваме докато ни свършат продуктите. Заливаме с 50 на мл бяло вино и доливаме вода, в моя случай 250 мл. Нека нивото на течностите в тенчерите не надвишава втория ред пържоли. Затваряме с капак и печем 160-180 градуса за 3 до 4 часа. Като гарнитура ще приготвя картофено пюре. Така или иначе фурната ще работи дълго време, ще я използвам за да сготвя картофите. За целта измивам добре 1 кг картофи и пробивам кожата им многократно с нож, за да не експлодират във фурната. Имам контейнер с морска сол, която ползва само за тази цел. Когато картофите се пекат, солта попива соковете им и крайният резултат е изключително сух картоф, перфектен за картофено пюре. 2 часа по-късно картофите са готови. Изваждам ги от тавата, почиствам солта и ги разделям на две, за да могат да изтинат. С лъжица издълбавам картофите и ги намачквам на ръка или с уред за пюре. Може да запазите обелките и да ги напълните с яйце, колбас и кашкавал. Овкусяваме пюрето с сол, добавяме 100 г студено масло и разбъркваме добре. Финално добавяме 150 мл загрято мляко. Искам да ви обясня защо това е любимият ми начин да готвя свински врат.
Първо, месото има много мазнини, които имат нужда от дълго готвене на бавна температура, за да се стопят правилно. С тази рецепта от нещо, което изрязваме от пържолата си, мазнините се превръщат в страхотно усещане, топящо се в устата. Втората, не по-малко важна причина е сосът. То е истинско течно злато. Ако се замислите, на практика ние приготвихме своя версия на френска лучена супа, но с свинско и с пържола. Да ви е вкусно!